Баба Костенурка през гората за топурка тръгнала на водоплаване. Стой! Баба, ти в коя посока? Тук наляво към потока. Как се иска път наляво? Що не даваш ляв мигач? Не си виждал бе юначе Костенурка с мигаче. Хич, това не ме засяга. Връщай се назад веднага. Няма да те пусна, значи да завиеш без мигач. Баба Костенурка рече: ще оправим тази работа. Две светулки хвана бурена, първата бе турена от корубата отдясно, а пък другата отляво. Браво, браво! Ей, така е безопасно! Чудесно! Пляскаме силно за тези дечица, които са успели така добре да си научат думичките. Поклонете се, деца! Страхотно! А сега следва един танц. Шуменски палавници. Бързо слизаме от сцената.